Болни били, а? Чумави били. Чумави овце. Виждали ли сте как бягат, бе? Е, те бягат чумавите овце. Хубаво ги вижте. Не позволявайте на тези терористи от БАБХ, където ги видите в България. Не ги напускайте. Ако трябва да се ходите, оплавайте малко кутече, това да служавате които от БАБХ. Гледай, гледай! Всичките болни, виж, едно здраво няма как бягат. Хубаво ги вижте болните как бягат. Майка ви продажна. И новородените болните, и те бягат, виж. Те не може да ги събереме вътре. Едно върху другото. Животите са стресирани в момента. Те чувстват като хората, как ги затваряме хората, така и животите са в момента. България, не рече, че не са болни животите. Искат да ги морят. Не рече мъните тягат се как търчат. Спасяват си душичките. Погледнете Българио! Погледнете истината! Истината не спете! Не спете! Разсипаха ме! Бай Георги, стигни се! Още малко! Още малко! Българио! Още идват. Виж. Разсипате